Този албум толкова съм го харесала, че съм си закупила цели 5 албумчета от него. Зимно блокче, отново размерът е А5. 8 дизайна, по 4 от лищата от всеки дизайн. Пингвинчета. Тук имаме и такива зимни деликатеси. Ръкавички, шапки, чорапчета, шалчета, рухички. Много прекрасен набор. И тази зимна колекция много красива. Тук и пингвинчетата. И още една страничка с тях.